Здравейте на всички и ви благодарим много, че избрахте в този дъждовен, неприветлив съботен ден да сте тук сред нас на закриващото събитие на Бизнес Академията за стартиращи предприемачи Base в Смолян. Искаме специално да благодарим на участниците на програмата, на нашето жури и на всички гости, които избрахте да подкрепите действащите и мислещи активни родопчани и смолянчани, които днес ще презентират тук пред вас. Аз съм Мариана, а тук до мен е Надежда и ние сме координатори на програмата Base в Смолян тази година. И тъй като така чувстваме се всички, нали сме смолянчани, нали сме приятели или роднини, ще ви разкажа една лична история. Преди около 10 години кандидатствах за магистратура в Швейцария и кандидатствах за една от 5 пълни стипендии за целия свят, които раздават. Тогава в мотивационното писмо написах, че като завърша магистъра в Швейцария, ще се върна в моя роден град Смолян, ще отворя софтуерна фирма, защото искам да имам повече работни места в Смолян. Това не се случи, защото зарязах софтуерното инженерство, не беше за мен, след 6 години го установих. Но мисля, че намерих много по-добър, ефективен начин да помогна на Смолян и това е програмата Base. А какво всъщност е тази програма? Аз забравих да кажа, че ми дадоха пълна стипендия за Швейцария там. Мисля, че... Мисля, че журито хареса моят патриотизъм тогава и се радвам, че не ги излъгах. Програмата Base започна на 14 септември тази година, когато 35 смолянчани и родопчани започнаха и в продължение на 12 седмици. Всяка седмица отделяха по 3 часа, за да се срещат с нашите страхотни лектори, да се учат от тях, но също така да се учат и от себе си. И днес повече от половината от тях ще представят своите бизнес идеи. И искам, когато ги слушате, за момент да затворите очи и да си представите Смолян. Ако дори е само една част от тези бизнес идеи се случат, какво място ще бъде? Според мен ще бъде едно много по-привлекателно място за живеене. И затова мисля, че това е страхотен начин да помогнем на Смолян, като организираме тази програма. Днес ще връчим сертификати за успешно преминато обучение на 29 участника. Те си тръгват от курса удовлетворени според анкетите, които попълниха до сега. Така че смятаме, че сме ли добре си свършихме работата до тук. Тези от тях, които няма да представят бизнес план, със сигурност ще продължат да реализират идеите си, но или не събраха смелост, или смятат, че идеите им са много по-мащабни от скромния бюджет за нашите награди. Но ние ги призоваваме да продължат да бъдат упорити и да се включат и в менторската програма на Фондация Able, която е за така по-иновативни предприемачи. След малко ще дадем думата на най-смелите 16 участника, които ще представят 14 бизнес плана. Всеки от тях ще има по 5 минути за презентация, след което 5 минути ще можем да им задаваме допълнителни въпроси. Според мен всеки от тях заслужава вашето внимание и подкрепа. От една страна ще се борят за награда на журито, от друга страна може би някой друг от вас ще иска да инвестира в някоя идея или просто можете да бъдете техните първи клиенти, по този начин да ги подкрепите. Преди да ви представим програмата, искам да направя няколко благодарности. На първо място изказвам благодарност на Фондация Америка за България за това, че ни се довериха да изпълним програмата в Смолян. Също така на Фондация Able, които пък ни менторстваха нас по този път и ни помогнаха да реализираме програмата, надявам се, добре. Искаме да благодарим на всички лектори, които участваха в програмата. Всички те го направиха безвъзмездно, с много ентусиазъм. Всички те са свързани с Смолян, повечето са родени от Смолян или съдбата им е свързана с Смолян. Някои от тях пътуваха специално от чужбина, включително Мария днес е тук специално за да види финалните презентации. Благодаря, Мария! Благодарим, разбира се, и на тримата членове на журито. Те също безвъзмездно отделиха от времето си и също направиха лични жертви, за да са тук сред нас.
Също така сме благодарни на Община Смолян и на Регионална библиотека Николай Вранчев Смолян, защото те ни помогнаха с зали за провеждане на част от обученията. Разбира се, имахме и партньори, различни бизнеси, които ни посрещнаха в техните помещения, които да ползваме като зали и да разгледаме техните бизнеси. Това беше също много интересно и вълнуващо. Да. До тук са благодарностите и сега програмата за днес и преминаваме към... Започваме с първата група. Първо 7 участника ще представят. Преди сме ги по азбучен ред. След това ще имаме 20 минути почивка и за участниците ще трябвам преди почивката да дойдете тук да направим една групова снимка за спомен. След това втората част от презентациите, след което ще дадем 30 минути на журито да се оттегли, да решим кои ще са финалистите. А през това време ние ще връчим сертификати на всички, които са участвали в програмата и са завършили успешно. И вече към 3 часа очакваме да може да връчим материалните награди на тримата финалисти и след това ще отидем в ресторанта на хотела, където ще се насладим на вкусен коктейл. Това следващността, първо ще помоля да дойдат тук да представят Августина Шишкова и Сениха Михайова. Здравейте на всички! Благодарим за вашето присъствие, че отделихте част от времето си да бъдете тук. Уважаемо жури, моля да слушате внимателно, тъй като идеята е прекрасна и си заслужава. 24. Какво е 24? 24 е едно число, което е изключително важно за нас, предполагам и за вас. Защото 24 са часовете в нашето денонощие, но в нашето динамично ежедневие за жалост не може да изпълним всичките задачи и абсолютно всичко, което сме решили за деня. 4 часа, 4 безценни часа от тези 24 ние прекарваме в домакинство и хигиенизиране на дома. Но само си представете. Представете си как вие имате достатъчно време за вашето семейство. Имате достатъчно време за вашите неща, които обичате да правите или да се отдадете на заслужена почивка. Как вашите възрастни родители са спокойни, че има услуга в нашия град, която може да им осигури чистотата на домовете им. Как търговските обекти блестят от чистота и ухаят свежо и привличат все повече клиенти. Как къщите за гости и хотелите са изключително чисти, привличат все повече клиенти и това помага за развитието на бизнеса. Предполагам, че вече се питате кои сме ние. Аз съм медицинска сестра Сени Кихайова, а това до мен е инженер Августина Шикова. Ние сме Турбометла. Турбометла е тук, за да освободи част от времето ви, като предлага професионално почистване за град Смолян и областта от вече няколко месеца. След пазарното проучване, което ние направихме, 88% от населението на нашата област са готови и имат желанието да използват такъв тип услуга и да платят немалко за нея. Августина, би ли казала какви услуги предлагаме? Благодаря, разбира се. Почистване след строително-ремонтна дейност. Предлагаме също така основно почистване на жилищна площ, офиси и търговски обекти. Също така поддръжка. Абонаментно почистване. Пране на килими, мека мебел на място и само след тези 24 часа може да се насладите на резултата от нашите усилия. А за оборудването какво имаш да ни кажеш? Ние сме опитали да бъдем най-иновативни и най-ефективни, гарантирайки качеството пред нашите клиенти, като сме заложили на фирма Керхер. Моля за препаратите. Препаратите, които сме избрали, са на компанията Amway, защото те, освен ефективни, са биоразградими и хипоалергенни. Каква е нашата мисия? Устойчивост, ефективност, доверие в нашите клиенти и съответно растеж на нашия бизнес. И сега искам да ви кажа, че почистването не е само задача, а начин на живот и ви призоваваме да се грижите за вашето здраве.
Също така, за какво би ни помогнала наградата? Наградата би ни помогнала да продължим да развиваме нашата фирма. Също така, аз като инженер вече се отказвам от титлата си, за да мога да се отдам изцяло на предприемачеството. Официално вече съм в предизвестие, за да направим нещо за града и да подобрим услугите и да бъдем конкурентни на останалите по-големи градове от нас. Другото нещо, за което би ни била полезна наградата, е за закупуване на служебен автомобил, с който да превозваме нашия екип и нашето оборудване до клиентите. Благодарим за вниманието! Сега ще помолим да дойдат Асен Раков и Елена Митева. Здравейте, аз съм Елена Митева. Аз съм Асен Раков и ние сме Long Time Escape Rooms. Въпреки че ние няма да участваме за наградата, все пак искаме да си представим бизнес идеята, тъй като сме работили много последните 3 месеца за нея и бихме искали да я реализираме. Ако някой ден я реализираме, бихме искали вие също да сте първите ни посетители. Смолян и Родопите. Това е един град и един регион, който е с уникална култура и природа. Смолян се намира в близост до Пампорово, един от най-големите български зимни курорти, но също така има и изключително много други природни забележителности, които се намират до Смолян. Например, като Дяволското гърло, Триградското ждрело, каньона на водопадите и културни центрове като Широка лъка. Но какво прави един турист, когато тази природа и тази култура не е напълно достъпна до него? Например, като днес, в това дъждовно време, един турист няма забавленията. Разбира се, имаме музеят, имаме галерията, имаме също така и планетариума, но от забавления изборът е изключително ограничен. Затова No Time Escape Room предлага решение на този проблем. Ние предлагаме Escape стая, което е забавление на закрито. За тези от вас, които не знаят какво е Escape стая, Escape стая е помещение, което е с тематичен декор, например като затвор, лабиринт, може да е като замък, което е изпълнено с загадки и с пъзели, които група хора трябва да решат. Тези участници, между 2 до 6 човека, трябва да решат тези загадки в рамките на 1 час, за да може да постигнат крайната цел и да излезнат от тази Escape стая. Escape стаята е подходящо забавление за семейства, за приятели, за деца, за всеки, който обича да се забавлява на закрито. Ние всъщност сме Escape стаи ентусиасти, обикаляме много. Всъщност идеята ни дойде от това, че покрай Смолян няма подобно такова забавление. Най-близката Escape стая е в Пловдив и всъщност липсата на конкуренция за нас е голям бонус. Таргетирали сме 3 основни групи. На първо място това са туристите. За последната година има около 250 хиляди регистрирани туристи в Смолян и в региона и те са с тенденция да се увеличават. Те идват вече не само зимата, както преди, лятото също е много активен туристически сезон. Планираме да направим Escape стаята тук в Кипарис Алфа. Това е място с страшно много туристи, намира се в центъра на града, така че локацията е много подходяща. На второ място също таргетираме хората от града, тъй като няма такова нещо. Единственият минус е, че веднъж изиграли се Escape стаята не може да бъде повторена, така че хората от града само веднъж могат да дойдат. И на трето място това са Escape Room ентусиастите. Това са отбори, които обикалят цялата страна, включително в чужбина, водят се класации и съм сигурна, че те също искат да посетят нещо ново и да посетят и нашия град, естествено. Средната цена на стаята е около 100 лева, но в зависимост от това колко човека се включват, между 20 и 30 лева на човек. Отборите са до 6 човека. За първоначална инвестиция сме планирали първо ремонт на помещението. Също така в първоначалната инвестиция сме включили камери, компютри, лаптопи и всякакъв вид механизми, които са за загадките, декор и не на последно място реклама. Също планираме, ако след първата година Escape стаята е успешна и вървежна, да
или да отворим втора локация, или да сменим дизайна и загадките на първата, така че да могат туристите след една година, когато се върнат в Смолян, да има нещо ново и различно, което да правят. Благодарим за вниманието. Както виждате, има доста. Продължаваме с Боряна Еленска, развитие и допълнителни услуги в Петко татата къща. Да, определени са по азбучен ред, не по това къде работи. Здравейте от мен, казвам се Боряна и съм от град Смолян. Тук съм родена, тук съм израснала, много си харесвам града. Харесвам и планината, харесвам и спокойствието на града, харесвам и ритъма на живота. Това е причината тук да създам семейство и да отглеждам децата си. Смятам, че тази привързаност и това чувство на принадлежност към Родопа планината някакъв начин се наследява, защото и моите родители са горди собственици на ето тази възстановена родопска къща. Петкотаковата къща е построена през 1876 година и е възстановена в периода 2004-2005 година. При възстановяването са използвани изключително естествени материали, дърво и камък и е запазена оригиналната архитектура. Всъщност къщата е паметник на културата с местно значение и носител на знака автентична България. Наоколо няма друга такава къща, запазена автентична родопска къща, която може да влезеш и не само срещу билетче да разгледаш, ами може да отседнеш като турист. Моето лично желание и всъщност моята идея е да развием дейността на Петкотаковата къща и да запълним нейния капацитет, като предлагаме туристически пакети. Тези пакети ще включват нощувка в къщата, изхранване, защото тук ще разполага с работещ ресторант, в който се предлагат местни специалитети с местни продукти, пататник. Родопската кухня е добре известна и то с основание. И наред с нощувката и изхранването предлагаме и дейности на открито съвместно с местни водачи и компании. Какво могат да включват тези дейности на открито? И защо не е катерене на върхове? Върхове е най-високият достъпен връх на Родопа планина. Изкачването му е леко, а гледките са изключително панорамни. За разлика от първенците на Рила и Пирин, тук липсват толкова туристи. Спокойно и сливането с природата е естествено. Вариантите за планински преход тук всъщност са безброй. Изардинското корито има страхотно много места, които могат да се покажат на туристите, включително самия извор на река Арда. Имаме известния каньон на водопадите, Орфеевци скали, Момчилова крепост. Много места, които могат да се покажат на туристите. За по-екстремните туристи също има вариант. Екопътека невястата предлага стално катерене, пускане по въжен тролей и изкачване по биоапарат. Изключително подходящ пакет услуги за малки компании до 16 човека. Могат да включват настаняване, изхранване в къщата и трежър хънт в гората. Наскоро, даже с Ели и с Асен, участваме в един такъв тимбилдинг и беше много прекрасно преживяване. Получи се истински тимбилдинг. Предлагане на подобни туристически пакети има в страната, но те са основно за Рила и Пирин, докато за нашия район почти липсват. Аз знам лично за една компания, която 2 до 3 пъти от годината води тук туристи, ги качва на канала на водопадите и Момчилова крепост. Страхотни дестинации със сигурност, но смятам, че има какво още много да се покаже на туристите. Може да се прави по-често, всеки уикенд, например. И мисля, че това е една незапълнена ниша, в която може да се вредим. Какво ни е необходимо? И на първо място уебсайт работещ. Към момента такъв липсва. Там ще има възможност за онлайн резервации, ще има възможност да се избират комбинации от услуги и да се предявяват и специални изисквания на туристите. Също така реклама. Много ми се иска да направим един рекламен клип, който да показва къщата, да показва ресторанта с кухнята и възможностите за дейности и активности навън. И също така искам да обучим един човек за планински водач, който да се занимава основно с дейностите на открито, с тяхната организация и провеждане. Общо около 6000 лева. Благодаря ви за вниманието. Моля тук да дойде Венета Янска. Тя ще представи своята бизнес идея за технологична платформа за PR комуникация Connextive.bg.
Здравейте, аз се казвам Венета Аянска. За мен беше истинско удоволствие да съм част от тази програма. Сега се вълнувам да ви споделя моята идея, която според мен има потенциала да промени начина, по който комуникират журналисти, компании и експерти и съответно резултатите, които се постигат. От 11 години се занимавам с връзки с обществеността и корпоративни комуникации, като по-голямата част от опита ми е свързан с агенцията, в която и в момента работя, малка бутикова агенция, която функционира основно на американския пазар. Много силно вярвам в разказването на истории, в думите, в силата на думите и в това, че за да се изгради автентичност, за да се изгради един силен бранд, е нужно повече от реклама в социалните медии. Всички знаем за брандове, които без никакъв бюджет за реклама са станали разпознаваеми, са изградили своя имидж. Аз обичам да споделям за такъв пример от моята практика. Малка консултантска фирма в сферата на HR интеграциите, пресливания и придобивания, която беше закупена от EY през 2016 година, без да е похарчила нито $1 за реклама. Това е статия в TechCrunch, която беше публикувана. При работата ми в проекти тук в България се сблъсках с няколко предизвикателства. Първо, липса на доверие в пиар агенциите, в съответно резултатите, които могат да предоставят. Твърде високи цени, което ги прави недостъпни за стартиращи компании, за малки и средни бизнеси. И другото нещо, което затрудни работата ми тук, беше това, че няма абсолютно никакво технологично решение, няма място, на което се събират всички необходими ресурси, които могат колегите и аз да използваме, за да можем да развием стратегията. Съответно, за това вярвам, че платформа като Connected, работно име, би могла да събере всички актуални събития, награди, класации на едно място, да предостави ресурси, за които подпомагат управлението на имиджа, комуникационната стратегия и дори го правят възможно, без намесата на агенции или на експерти, които да бъдат наемани. Публикуване на прес-съобщения и това, върху което искам да наблегна, е възможност за директна връзка между журналисти и експерти. Аз лично използвам подобна платформа на международния пазар и тя предоставя точно такава възможност, директна връзка. Журналисти публикуват запитване и експертите имат възможност да отговорят директно на въпроса и да се публикува материал по тази тема. Имах опасения дали тази идея ще се приеме добре от журналистите. Тези опасения не бяха оправдани, защото те по-скоро много добре възприеха идеята, предвид това, че на тях ежедневно им се налага да търсят експерти, достоверни източници за материалите, в които работят. Бизнес модела, това би бил абонаментен модел с съответно безплатен достъп за журналистите и опция за платен план, който да предостави всички функционалности за бизнес и за агенции, които да имат възможност да регистрират повече от един профил. Съответно, осъществяването на проекта смятам да започне с моето позициониране на пазара като професионалист, който предоставя традиционни пиар услуги. Това ще ми даде възможност да се свържа да придобия първите си клиенти и да се свържа с съмишленици, които биха подкрепили идеята и бихме могли да я разработим заедно. Много силно вярвам, че подобен модел, подобна платформа, освен че ще издигне пиар индустрията в България на следващо ниво, ще предостави на бизнеса възможност за по-високи резултати, по-добра видимост. Благодаря ви. Мен всъщност вече ме познавате ми от откриването.
Аз винаги това, което исках да кажа в началото, но вече започнахме, което няма никакъв проблем. Вие се справяте добре и без да ви го кажа. Не искам да ви кажа, че вие сложното нещо сте го направили. Страшно много труд сте положили в тези 2 месеца. Направили сте страхотни бизнес планове и това е най-лесното. В момента е най-лесната задачка да си кажете цялата... Днеска сме дошли тук да се хвалиме един друг и да празнуваме успеха от тези 2 месеца и просто ни разкажете какво сте постигнали и какво ви предстои. Така че така го и мислете, ако някой се притеснява, но аз не видях никой да се притеснява дори за малко. Така че да не взема да ви притесня сега, като го казвам. Но така, успех от мен е това. Благодаря ви. Мария, аз съм тук от града, познавам се с част от участниците, част от хората тук в публиката. Завършила съм местната гимназия, работила съм къде ли не в различни международни организации в целия свят. Мога да кажа, тук по-скоро искам да се фокусирам върху това, че в началото си говорихме с него и с Нели, че никой от вас не е професионален презентатор и нямате много опит в презентирането, обаче аз до тук съм супер впечатлена, просто супер енергия на сцената, страхотно ви се получава, идеите също, които сме почели все пак предварително, не ги чуваме тук за първи път, също са страхотни, така че продължавайте така. Успех на тези, които днес в крайна сметка няма да влезнат в взимането на този бюджет. Също, независимо кои са те, също продължавайте с идеята ви, защото наистина всяка една идея е супер зареждаща и супер потенциал има в нея. Така че това, че някой няма да успее да вземе днес някакъв бюджет, не означава, че идеята му е лоша. Това искам да го подчертая от начало. Просто нашата роля е много трудна сега. Да изберем. Да, много трудна задача, журито. Да. Благодаря ти, Мария. Здравейте от мен. И аз съм от Смолян. Тук съм учила, тук работя и живея. Магистър по икономика и магистър по право. Много се зарадвах, когато Надя ме покани за това да бъда жури на това събитие, защото в последните години особено съм радетел точно на тези ценности, на завръщането на младите хора в Смолян и на повече бизнес и възможности за живот, за хубав живот, нормален живот тук в нашата магична Родопа планина. Повече от 20 години съм управител на клонна банка, вече е ОББ, така че ако на някой пък не му финансираме идеята, може да се възползва. Така че възможности винаги има, използвайте ги, моля ви. Благодаря ви. Добре, сега ще да поканим Денис Банкатев. Той ще представи, може би, най-високотехнологичната стартъп идея за днес. Здравейте! Аз се казвам Денислав Банкатев, родом съм от град Девин, инженер съм по образование, компютър и информационна сигурност. Днес ще ви запозная с идеята, тя няма да участва в наградата, за компания по киберсигурност. Всички ние живеем в едно много забързано, интензивно ежедневие, в което технологиите са на всеки ъгъл. Те вече са част от всеки един бизнес. Медицина, банки, дори военния сектор. Дали обаче това не крие някакви рискове за нашите бизнеси, дали това няма някаква опасност за нас и може да ни нанесе щети? Кибератаки научаваме всеки ден. Дали в частни фирми, дали в държавни институции. Определено злонамерените нападения стават все повече и повече. Такъв пример е компанията ColdSpace, която през 2014 година претърпя много сериозна хакерска атака и малко след това банкротира. Такъв пример е компанията Traverex, която през 2020 година след претърпяване на злонамерена атака срина акциите си беше принуден да се продаде. Такъв пример е платформата Facebook, която всички ние ползваме през 2019 година. Над 500 000 потребители във Facebook претърпяха теч на лични данни, което до ден днешен включително навреди на репутацията на компанията. Какво обаче трябва да направим? Какво можем да направим, за да защитим нашия бизнес, да защитим нашите интереси и да не ни последва следния сценарий? Тук идваме ние. Ние предлагаме редица от услуги и продукт за защита на системите, а именно анализиране на уязвимости. Ние разполагаме с системи, платформи, чрез които идентифицираме всички устройства на клиента,
дали към днешна дата има известни уязвими точки. След това ние можем да предложим така наречения penetration тест. Ние влизаме в ролята на злонамерени нападатели, естествено в контролирана среда, примерно с други критерии, и експлоатираме всичко налично, дали тази система може да бъде пробита или не. На база на нашия резултат, клиента подготвя своя IT екип и изчиства всяка една възможност да бъде атакувана. Добре, обаче какво правим, ако сме защитили системите, сложили сме физическа сигурност, наставили сме всички антивирусни сървъри и прочие? Остава един фактор, който няма как да контролираме. Това е човешкият фактор. Във всяко едно предприятие има както технически кадри, така и нетехнически кадри. За да можем ние да повишим нашето ниво на сигурност или нашия клиент да повиши нашето ниво на сигурност, ние ще му предоставим обучение по киберсигурност за неспециалисти. Така че неговите служители да знаят и да внимават какво да не правят, докато използват най-различни информационни устройства. Услугите са различни и са строго индивидуални. Те не могат да бъдат определени в тясна дефиниция, тъй като всяка фирма, всеки домен има различни мащаби. И последно, продукта, който такава фирма ще предложи, е тъй нареченото MSSP – менажиране на крайната точка от специалисти. Ние можем да защитим всяко едно устройство, сървър, компютър в реално време, можем да додаваме трафика, да следим, може да забраним злонамерени сайтове, можем дори да следим устройства, дали имат открити уязвимости към момента. По този начин повишаваме нивото на сигурност и риска от последващи атаки. Какъв пазар е изправен пред нас? Пазарът по киберсигурността расте всеки час. Към момента пазарът в Европа за услуги по киберсигурност е на стойност 60 милиарда. През 2027 пазарът се очаква да скочи на стойност 95 милиарда. Нашата цел – достъпване на пазара в размер на 0,001%, което е приблизително 1 милион евро. Благодаря ви много за вниманието, за възможността да представя проекта и да участвам в програмата. Така, сега от нещо съвсем така IT, нещо, което не може да докоснем, пак към един IT, така, високотехнологичен стартъп, то нещо физическо, а именно високотехнологично болнично легло Елизиум и Димитър Костов. Митко, заповядай. Аз съм щастлив, ако представя високотехнологичен стартъп, но моя не е такъв. Той е налогово-технологичен, което е сериозна трудност. Така, аз съм Митко, 50 годишен родопчанин, сироня на съдбата с 35 годишно аризонско сърце. Представям моята стартъп идея по-скоро, компанията Elysium Medical Evolution. Как започва всичко? Идеята ми хрумна съвсем неочаквано. Когато мина една година от моята сърдечна трансплантация, заради поредното лечение с абокат, развих едно силно възпаление. Мускулите рязко губят сила, болят те и попадаш естествено в болница. Настанявате на медицинско легло, най-удобната позиция за повечето пациенти, полуфлайер, така се казва позицията, обаче заради медицинския душек ти заспиваш горна точка и събуждаш средата на леглото на вид на топка. Липсват ти далечите дистанционно да извикаш персонал и после пълзиш нагоре като черви да си идеш в изходна позиция. И това се случва на легло на NPM в Стара Загора. Също преживях в Сан Диего на легло от световния лидер Хилрон, но там персонал имаше едно облегчение. Един дюшек навива, слага под пациента, напомпва го и го връща в изходна позиция. В общи линии това показва, че леглата не се използват пълноценно. В световен мащаб има дефицит на медицински персонал, малко държави са изключения и основното този персонал е преуморен, претоварен, изнервен, стресиран и това се отразява на обслужването на пациента. Отделно, често напуска, болниците харчат много пари, време и ресурси да обучат нов персонал. И с разработването на така нареченото иновационно болнично легло, смятаме да облегчим този процес. Леглото да получи повече функционалности, които да му дадат възможност хем пациентът да е по-добре обслужен, медицински персонал да е по-малко натоварен и болниците да пестят време, ресурси и енергия, като основните клиенти са частни болници, да това тях се е чиста печалба. Тук разработих някакъв бизнес модел
който, за съжаление, на английски, но е някакъв първоначален ориентир на това, което предстои. Леглото, най-интересният момент в леглото, тук съм изброил някои от функционалностите, най-интересният модел на леглото е концепцията си Simply Available Complete Product. Още в първи момент да грабне любовта на клиента и да е с по-малък риск от Minimal Available Product. Тук има поне 5 и тук още 5 иновации, които за сега съм обмислил. Идеята е в общи линии идеята е да се ползва този модел CFC, който ще ми позволи по-лесно всяка иновация да се възприема от клиентите, по-лесно да стига на пазара, за да може да израснем от най-ниския ценови сегмент до най-високия ценови сегмент. В общи линии най-сериозното ни е възхитителният дизайн, който ще е с индустриално предназначение, ще позволи да се активира дисплея за комуникация на пациента с неговите близки, да се позволи да се позиционира удобна масичка за хранене или четене, както и ще осигури нещо, което смятам да го разработим като високотехнологично приложение, система, която да подпомага поставянето на абокат. Защото качеството поставяне на абокат се прави от високо квалифицирани медицински сестри и анестезиолози. А за по-ниско квалифициран персонал, ако се сложи система да поддържа ръката, да изобразява венозната система, това ще облегчи много работата на медицинския персонал. И ще носи икономии, естествено. Така, друго интересно от тези функционалности е това, че опитваме да направим мултисекторен матрак, който да е с много вредени сензори, да позволи обслужването, адаптиране на космически технологии от SpaceX и техния космически кораб Crew Dragon за обслужване на физиологическите нужди на пациента се случва без наместа на санитарите. И естествено, максимална степен ще стремим да осигурим на пациента да е автономен от медицинския персонал, повечето неща да си прави сам, ако има способностите. И леглото искаме да се засили степента му на автономия, като освен задължителната батерия, за да го поддържа когато спре тока, да го поддържа тези основните функции за самото легло, предвиждаме да сложим електромотор и по-голяма батерия и да му осигурим с помощта на изкуствен интелект предвиждане от отделение в отделение. То свърши времето, май. Маркета, целта ни е 2,2% от глобалния пазар, който са 160 милиона и основната ми цел участие този е 5000 лева, които ще ми позволят да създадат първия CFC продукт, който ще ми позволи по-лесно да комуникирам с инвеститори, спонсори, ментори, бизнес ангели, а продължавам да се търся хора и за екипа. Благодаря ви. Свършим време. Сега ще направим глица воля през 60 градуса. Костадин Милов ще ни презентира своята идея за Смолен 360 Bike and Run, което е доста различна от идеята на Митко, така че хубаво ще разнообразиш. Здравейте всички! Аз се казвам Костадин Милов и съм от град Смолян и ще ви представя моята идея. Но първо, за да е по-лесно за вас да се запознаете с мен, ще ви покажа няколко снимки. Аз обичам да обикалям планините, както по света, така и в България. И разбира се, правя това с приятели, за да мога да видя още повече приятели да срещна. И именно това пътуване и този начин на живот ме отведе в Арко, град в Италия, известен с Rock Masters, събитие, което събира катерачи от цял свят. Сутринта, като излезнете в Арко, от 7 часа хората вече спортуват. Тичат с колела, с раници и въжета и са поели пътя си към планината, по добре маркирани пътеки. Именно това ми липсва в Смолян. Сутрин, като излезна да спортувам, няма с кой да го споделя често. И затова реших, че трябва да го променя. Смолян 360. Състезание по колездене и бягане. А каква е идеята? Всъщност това ще бъде маратон с 3 дистанции за бягане и колездене, в зависимост от физическата издържливост на хората. Също така, докато младите активни хора тичат, ще има зона за деца, най-вероятно където е на финала, който ще бъде на
стадиона. И там ще има състезания за най-малки, за да може и тях да ги запалим, за да направим култура на спорт. Паралелно с това ще има и фермерски пазар, за да може да покажем всички блага на нашия регион, а вечерта естествено ще има забавления за всички. Утвърдени състезания с пици и бодли, Витоша 100 и Асеновградски баири, една от тениските, нося в момента. И именно това ни дава увереността да сме сигурни, че този модел на състезание, примесено с фестивална част, е изключително успешен. В последните години имат по над 500 участника в различните дисциплини. А трасето е около мобилната линия на град Смолян, по черни пътища и пътеки, от 55 км с 1500 метра положителна денивелация, което е достойно за един ултрамаратон. Трасето е изградено по продължение на година, тъй като ни трябваше да го направим първо на сегменти и в един хубав ден успяхме да го направим цялото. Една част от сумата ще бъде за маркировка, тъй като някъде ето тук по трасето успяхме да доловиме приятният аромат на мечка. За да може да не изяжда никой от състезателите, в стартовите пакети ще има звънчет, защото мечките не обичат много звънчет. Това е хубава практика от Япония. Очакваме за първото състезание към нас да се присъединят 200 състезатели. При 70 лева такса очакваме това да генерира приход от 14 000 лева. Защо мислиме, че ще има тези 200 участника? Тези 100 участника, тези 100 колездача и техните гидове взеха участие в едно събитие на Смолян МТБ. Те се занимават с спускане, ендуро дисциплина и обиколиха всички пътеки на Смолян с спускане, въпреки че снимката пропол. Нашата история, организирали сме десетки спортни събития, като сме организирали 7 издания на колелото, първото състезание за непрофесионалисти в София в Южния парк с стотици участници. Организирали сме около 7 издания на състезание по спускане без бок дуел на боговете, като сме направили и 2 нови трасета там в Национален парк Пирин. Като това ни е дало възможността да имаме изградена мрежа от спонсори и медии. Защо ни трябват тези 5000 лева? За да изградим уебсайт, за да маркираме тези 55 км и за да успеем да изградим партньорска мрежа. Но най-вече трябва да запазим в момента дата. И трябва да започнем да работим сега, още през зимата. Благодаря за вниманието. Ако искате Смолян да се напълни с усмихнати млади хора, поне за 4 дни, и да виждате спортисти и деца навсякъде, което на мен много ми липсва, се присъединете. Благодаря за вниманието. Сега ще изслушаме Мариела Павлова. Тя е една от 4-те участнички, които всъщност не са родом от Смолян, но са избрали Смолян за своя град и работят с това той да бъде още по-хубав град за живеене. Заповядайте. Само една секунда. Извинявай, много се извинявам, Мариела. Здравейте, аз казвам Мариела Павлова, архитект съм по професия, се занимавам професионално с интериорен дизайн от 7 години. Като имам зад гърба си също и преподавателска дейност по интериорен дизайн и всъщност тя живота съм била доста заинтересована от изкуството по всякакви му форми. И това е вдъхновението, което стои зад този проект, което е творческо пространство, което представлява всъщност пространство за любителско изкуство на територията на град Смолян. Основната концепция всъщност ще бъде рисуване с вино и рисуване за деца, които може да се проведат
И паралелно, т.е. в едната стая рисуват деца, а в другата рисуват родителите, като вече това с видеото ще видим дали ще бъде точно така. Като идеята е всъщност пространството да се развие, освен тези доста комерциални концепции, които са рисувани с видео, да се превърне и в място, в което да се развиват и друг тип дейности, които са свързани с изкуство. Таргета ми като хора са абсолютно всички хора от обществото. Нужно е просто някой да каже, искаш ли да отидем да рисуваме в петък вечер за 3 часа след работа или уикендите. Пазара в момента е такъв, че няма специално такова съвременно място, в което човек да отиде и да го потърси, за да направи, да кажем, някакъв workshop, планетарство или правене на сапуни и така нататък. В момента такъв тип дейности се развиват на различни места, но са по-единично или 2-3 пъти, да кажем, в библиотека, в някои от пенсионерските клубове или в конферентни зали, в хотели. Бизнес стратегията ми е всъщност арт-събития, които да са стандартните, ще бъдат най-масови 3-часови. Специализирани работилници, например, правене на свещи, правене на сапуни, да кажем коледен венец, сега понеже е по празниците, които ще са около 5 часа и ще бъдат уикенд занимания. Също така си представям, че един път в месеца ще може да се правят и мастер-класове, които ще бъдат, да кажем, работа с тепеширани бои и по-специализирано обработване и усъвременяване на мебели. План ми за действие е да се направи една много хубава инстаграмова красива атмосфера, в която да ти е уютно и приятно, да има ясен график с хубав и добър сайт, в който да можеш да си запазиш мястото предварително. Тоест това нещо да можеш да го планираш в бъдеще. И евентуално вече последващата стъпка ще бъде нетворкинг с бизнеси, които са от Смолян и околията, и също така работа с гимназиите, които имат насоченост към приложните изкуства. Позиционирането ми на пазара, идеята му е да предоставим заниманията с изкуство като нещо, което е много достъпно за всеки, защото то е, а видеото е само бонус, който да привлича хората. Първоначалната инвестиция, за да мога да съществувам на пазара с тази бизнес идея, е тази сума, стигна до нея с първоначално инвестиране в тренировка и другото са всъщност месечните ми разходи, които са периодични. Финансовата прогноза за първите 6 месеца, след като се приспадне предната сума, плати се данъка и се платират допълнителни разходи, е тази. След изготвяне на една примерна месечна програма, която ще търпи някаква промяна естествено в бъдещето и си представям един ръст, който да стигнем по-голямо пространство, да правим по-специализирани курсове, евентуално да се пренасочим може би в учебен център и може би също така да правим известни обучения на бизнеси, които не са от Смолян, но да им предлагаме нещо като бизнес ретрити, които са свързани и с обучения. Това е. Благодаря ви. Здравейте, казвам се Мария. Родом съм от село Смилян и нося в сърцето си духа на българското село и любовта към ръчния труд. Сега искам да благодаря на всички, които са допринели това да се случи в нашия град. Мери, Наде, страхотен екип сте, благодарим ви за приключенията и за всичко, което научихме. Аз лично преди 3 месеца нямаше как това да ми се случи, да излезнат пред толкова хора. И ние за първи път. Завършила съм тук в град Смолян, в вече несъществуващото училище по дървообработване и облекло, специалност е в облеклото на облеклото. Последната година от техникума срещнах сродната си душа, с която вече сме 26 години. Той роден и израсна в града, но изкарва всички ваканции в родното село на своите родители, село Буката. Носеше като мен любовта към българското село. Решението беше много лесно. Ще живееме на село. Купихме си къща, създадахме си малка ферма с млечни крави. Дойдоха децата, те си растяха щастливо и свободно, но те растяха и нуждите порастваха. Наложи се да емигрираме. Работили сме в Испания 10 години.
Това са снимки от миналото с нашите животни. Били сме 10 години в Испания, там съм работила 6 години като помощник сладкар, много престижна сладкарница. Следващите 4 вече като сладкар в много реновиран ресторант с хотелска чайна. Изпълнили вече дълга към обществото, 2 пораснали деца, изучени, хванали своя път. Ние бяхме свободни да се върнем вкъщи на село. Лесно си намерих работа, имах късмета да работя по специалността в фирма за производство на облекла за водните спортове. Там натрупах много опит. Като започнах работа там, бяхме само аз и още 2 момичета. С времето привлякох на хора, създадохме екип. Шефа уверен, закупи сградата, реализира една своя мечта, фабрика за рециклиране на неопрен. Аз вече менеджер, 20 работника, но по стечение на обстоятелствата човек идва момент, трябва да пренареди приоритетите си. И така се роди идеята за все пак хубаво човек да прави това, което може и което му доставя удоволствие. Това е едно помещение за мое щастие свободно, което беше превърнато в склад. Първоначалната идея беше ателие за изработка на дрехи за масовия пазар, понеже е най-лесен. Всеки носи анцук, всеки ползва чаршаф, но имам страшно много хобита, обичам да плета, обичам да бродирам и много бързо това ателие се превърна в творческа работилница. Тук успях да намеря приложение на всичките си хобита. Отливам фигурки, плета, шия. Спрямо това са изработени от мен продукти през миналата година. Тук най-голямото предизвикателство беше за децата на към читалище село Смилян. Късото време наложи се да си намеря партньор, съответно, за да се справим с времето. Всичко останало е лични мои продукти. Разработвам продукти за чужди брандове. Когато е къса серия ги изработвам аз. Когато вече мине масово, се търси места, на където биха се справили. Често, заради свободното време, често ми се налагаше тази година да бъда и бавачка, откъдето се роди идеята за творчески работилници. И за това надявам се това лято да успея да го реализирам. Нямате да се представя колко много може да се научи от едно дете на 5 години. Отлива само фигурките, оцветява ги, иска да шие, да плете и изкарвахме си много добре времето. Първоначално си мислех, че моят бизнес има нужда от принтер за сублимация, но се оказа, че хората търсят индивидуалност и персонализация. Това място се превърна в храм на съхранение на традиции. Затова спешно трябва да спася един стан, да го реставрирам. С преждите горе-долу съм добре, мога да преда, мога да плета. Ще се опитам да е собствено производство. Благодаря за вниманието.
Здравейте. Здравейте. Малко се притесним. Би. Казвам се Милен Радев. От София съм, но сега съм и от малкото жители на село Габрица, което е на 5 км от тук. Преди 10 години, преди да намеря пътя си към Родопите, правих това. Сега правя това. Правих също и това. А сега правя това. Правих и това. Сега правя това. Правих и това също. Сега правя това. Аз съм от хората, които много обичат да се вдъхновяват. И може би това е най-голямата причина да съм тук. Вдъхновявам се от неповторимите планини. Вдъхновявам се от отвесните скали. Вдъхновявам се от високо залядащото слънце. Мисля, че в Родопите е пълно с вдъхновение. И това се усеща от хората тук. С моята невероятна съпруга, която също срещнах тук, направихме този представителен сайт на Тикла. А с дизайнерката Антония Пашова от Точка направихме това видео, на което аз съм на лов за тикли. Надявам се да ви е харесало. Много благодаря на Нанка и Нането, че създадаха това събитие за всички нас, което аз лично научих много. Накараме да потърся възможности, да потърся бъдеще. Както казват умните хора, мисли глобално, действай локално. Така открих изложението в Париж, Maison Objet, за което моите приятели от Potter and Poetry ми разказаха с огромен ентусиазъм. Участието там е 2500 евро, но той ми е показал колко всъщност е голям света. След получили са няколко доста големи поръчки на стойност стотици хиляди евро от скъпи бутикови хотели, което на практика им е отворило огромни врати в бъдеще. Ако все пак решите да помогнете на Тикла да стигне до Париж, ние с огромно удоволствие и желание ще направим всичко възможно да представим това прекрасно място и неговите красоти, превърнати в произведение на изкуството, достъпни за всеки любител на естествения и устойчив дизайн. И като знае, накрая ви почерпа с една тортичка, направена от Тикла. Благодаря за внимание. Продължаваме с Татялка Стефанова Петрова, Родопски златни нишки, шефранс в Родопите. Извинявайте, че така манипулирам журито, но който мърли, че паднаш и да намерен нещо, не го намираш. Не те притесняй, но ти благодаря. Аз много благодаря. Махна, нали? Да. Това е цифра. Това мисля, че Това ще кажа. Здравейте, аз съм Недялка, не съм от Родопите, не съм от Смолян. Аз съм родена в полето, Старозагорското поле. И въпреки, че съм потомка на земеделски производители, никога в живота си не съм се интересувала от земеделие. Просто съм била един пряк така наблюдател. Купувам земя, ако имам възможност, възлагам, но никога не съм имала интерес към земеделието. Икономист съм по професия, завършила съм икономически техникум,
ВИНС Варна, УНСС специализации и всичко друго, но не и земеделие. Реално съм работила повече в администрация, пак като икономист. Така имам някакъв опит в предприемачеството, имам малък частен бизнес. Повече от 20 години съм в сферата на НПО организациите, реализирам доста проекти, особено последните години. Сега, това, което виждате в едната страна е реално една от моите градини, която преди 4 години изглеждаше така. Трева, съседите ми казваха, това е змиярник, направи нещо по въпроса. В съседство моята снаха създаде един оазис с близо 100 различни рози, дървета, много цветя и всъщност мен определено ме беше срам от всичко това. И реших, засадих шафран. Инвестирах, нямах никакъв опит, нямах никакво самочувствие, че нещо може да се получи и в крайна сметка бях доволна на това, че съседите казваха, поне ще бъде красиво. Да, наистина, първата година беше само красиво. Никакво производство, защото реално погледнато и толкова и усилия полагах въобще да има производство. Втората година същата история, третата година започнах да полагам някакви усилия и реално погледнато резултата си го имаше. Четвъртата година трябваше да разсъдя, трябваше да положа други усилия, трябваше евентуално да помисля какво ще се случи и така нататък. Но съвсем накратко, какво е растението шафран? Обръщам внимание на това, защото това е растение, което всяка една частица от луковицата догоре, то е продукт. Има луковица, има тичинка, има близалце, има и венче. Това е луковицата. Знаете всички какво представлява луковицата. В случая тук интересното е, че на всеки 4 години една луковичка образува около себе си минимум 4-5 луковици. Което значи, че аз ако съм засадила и съм инвестирала първата година 300 лева, на четвъртата година тези 300 лева се увеличават 5-6 пъти, само ако продам луковиците. Това е цвета. От цвета, интересното е, че в началото аз го изхвърлих, то се оказа, че може да се произвежда от него етерично масло, а до голяма степен и чаят от шафран е много полезен, има много полезни свойства. Така, това са тичинките. Жълтото е тичинките. Тичинките също ги изхвърлих, защото не бях наясно, че те всъщност имат продължение. Лично аз продължението ми е, че произвеждам шафранова ракия. А вече това е шафран. Всичко това, което го виждате, е мое производство. И това е от последната година. Сега, хубаво е да кажа, че всъщност аз тази година, по времето, когато трябваше да бера шафран и когато имах идеята да реализирам друга идея, аз бях на това обучение. И си правих сметка да отида за една седмица, да подбера каквото има, да го изчистя и реално погледнато да приключа. Да, ама не. Важна ми се една събота снаха ми казва, идвай, страшно е. Да. Страшно беше, много цвят, всъщност много продукция. Тази година и като качество, видимо, беше много по-добро. И всъщност аз, събирайки, чистейки по цяло денонощие, защото не съм се предвидила и предварително хора да наема, тогава ми осени идеята, че по-добре тази моя първоначална идея, която исках да реализирам, е по-добре да я отместя в страни и всъщност този модел, който аз приложих там, на място, да го прехвърля тук в Родопите. Други приложения, всъщност това може би го пропуснах малко по-нататък. Защо в Родопите? И защо шафран? Защото това е продукт, който наистина е много скъп. Защо в Родопите? Защото има подходящи климатични условия. Почвата е много подходяща. Има традиции, култура, има икономически ползи. Има и маркетинг и продажби, особено ако се позиционира като местен и органичен продукт. Има и потребители. Ние сме такъв регион, в който би могло, съответно, ако хората го познават като продукт, и особено ако е местен продукт, да го използват. Цените варират.
от 100 до 500 евро за килограм. На българския пазар не е така, но въпреки всичко, да, тук съм направила нещо, което реално погледнато, на база на моя опит, който имам, ето виждате какво се получава. Какви са разходите и какви са приходите. И накрая 3 години. 3 години е периода, в който трябва да изчакаме, за да има нещо, което ще получим. Аз си мисля, че този бизнес модел, реално погледнато, много успешно би се прилагал тук в Родопите. И ако не като основно препитание, би могло да подпомогне много семейства. Така че като продукт виждам и разработения бизнес план и това да го популяризирам в региона. Благодаря. Браво! И сега ще видим един първия глемпинг от Родопите, Нели Гилешева с Старвю глемпинг. Уважаемо жури, уважаеми организатори и участници в БЕЙС, уважаеми гости, казвам се Нели и искам първо да ви благодаря за възможността да представя моят проект тук пред вас. Всъщност ще ви пусна едно кратко клипче и тогава ще разкажа повече. Не знам какво стана. Бихте ли останали в къща Балон? Ние останахме за една вечер и бяхме толкова очаровани от мястото, че искаме да се върнем отново. А сега нека да ви покажа какво представлява балона и какво има всъщност вътре. Първо влизаме в ето тази част, където си оставяме обувките, има си футиолчета, най-различни одеяла, а тук е спалнята. Мястото има напълно оборудвана кухня и всекидневна, където също можете да седнете, да си изготвите и да използвате, а това е караваната, която е до всекидневната. Ако случайно ви стане студено, можете да се преместите долу в караваната. Има си тоалетна и баня. А в банята имате и топла вода. Ето така изглежда двора. Той е просто огромен. А това място, което виждате, е за лятно кино. Ние всъщност си направихме кино, но вътре в балона. Играхме ето тази игра и всъщност гледахме звездите, защото се виждаха прекрасно. Просто незабравимо преживяване, със сигурност ще се върнем обратно. Надявам се да ви е харесало. Аз съм Нели, родом съм от град Смолян. Тук съм завършила езиковата гимназия в града, след което ме приеха в Свищов, Стопанска академия. Там завърших бакалавър и магистър, финанси и финансов мениджмънт. Там се запознах и с мъжа ми, който е от Асеновград. Прекарахме няколко години там, живяхме там, след което забременях и решихме, че Смолян е едно прекрасно място за отглеждане на деца и решихме да се върнем тук. Прекарвахме доста време на село, за щастие имаме и село. Там имаше една ливада, която от може би 15 години не беше използвана за нищо, тя е всъщност на дядо ми. Та дойде идеята да създадем един глемпинг. Старвю е семейен проект, който започна през 2022 година. Всички се включваме активно в строежа му. Много усърдна работа мина, много жертвени почивни дни от екипа. Съжалявам за тази снимка, брат ми не знаех, че ще дойде, иначе нямаше да я сложа. Това са Ива и Реджина. В общи линии успяхме да си направим глемпинг, който включва балон, в който се спи, той е като прозрачна палатка, както вече видяхте, веранда, лятно кино. Това е в общи линии място в природата, където времето спира. Ще ви зачета само един отзив от наши гости, тъй като виждам, че няма време. Малко кътче от рая, сгушено в планината, абсолютно невероятно да спиш. Балон си е запомнящо, особено когато погледнеш нагоре от леглото и там са луната и милион звезди. Така, заедостта успяхме да отворим през това лято, 2024 юни месец. С едно клипче в социалните мрежи ние постигнахме 95% заетост. След като свърши сезона, направихме анкета сред нашите гости, които вече са идвали и всички казаха, че биха искали да се върнат с семейство или с друга двойка приятели. Всъщност така решихме да разрешим този проблем. Идеята е да сложим една мини къщичка в същата ливада, която да бъде с прозрачни стени, прозрачен покрив, да се запази идеята да спиш под звездите. Разширяването естествено ще бъде с мярка, за да не се загуби уединението на самия глемпинг. Да запазим естествена среда също ни е основен приоритет
И също искаме да гостите ни да имат възможността да се докоснат до бабите в селото, с които да могат да сготвят един пататник, да видят как се тече на стан, да изплетат едни терлици, за да разгледат повече от родопите. Финанси. Казват, че парите не могат да купят щастие, не могат да подкрепят този проект. Това е почти същото, нали? За щастие ни трябва само 8000 лева, благодарение на сръчността на екипа и опита вече, и благодарение на това, че баща ми е строител. Парите, които са ни необходими, са само 8000 лева, така че аз искрено ще се радвам, ако подкрепите нашия глемпинг проект. Благодаря ви за вниманието, надявам се да съм ви Сега поканваме Росица Хаджиева, която също е софиянка и е избрала да живее в нашия красив край и твори много красиви неща, както ще видите. Творческо ателие по линогравюра. Заповядай, Роси. Здравейте всички, аз съм Росица Хаджиева и съм художничка. Завършила съм графика и графични техники в Художествена академия в София. В работата си използвам предимно техниките линогравюра, дървогравюра и метотинки, които са традиционни графични техники. Вдъхновение черпя от всичко, което ме заобикаля, природата и най-вече обект на моето творчество са котките. Тук на снимката съм с моя син Калин, който, за съжаление, вече не се интересува толкова от рисуване, колкото от компютри и всъщност той ми помогна в създаването на тази презентация. Така, това приготвила съм и да покажа някои от моите работи в линогравюра, дървогравюра. Живея по Добите и няма как планината и нейните хора да не ме вдъхновяват и да не присъстват в моето творчество. Това са някои от работите ми в Мецотинто. Отворих своя магазин в платформата на Etsy през 2019 година. От миналата година продажбите ми доста скочиха. Мисля, че това е благодарение предимно на това коте, което се оказа доста популярно. Както съм отворила магазина си, имам 404 ревюта от клиенти, като само едно, всичките са 5 звездни, с изключение едно, което е 4 звезди. Това, което ми прави впечатление, е, че клиентите оценяват това, че аз се стремя наистина да предлагам качествени продукти. Всяка една моя работа, преди да я изпратя на клиент, я проверявам за някакви дефекти. Обикновено това може да е зацапване с настило или прекалено задръстен отпечатък. Такива неща аз изтеглям от продажба. Също така много ми харесва, че клиентите виждат в моите работи, припознават своите домашни любимци. В Инстаграм предимно споделям своята работа. Там имам в момента малко над 65 000 последователи. Някои от моите кратки филмчета имат над 6 милиона гледания. Това е филмчето, с което имам най-много харесвания, 338 000. Това са моите асистенти, Тайга и Котчо, който е малко по-срамежлив. След като завърших в академията, аз реших, че няма да се занимавам с графика, тъй като не е перспективно. И се пренасочих в сферата на работих известно време като аниматор на филмчета. С моя партньор в живота заминахме за Шотландия, където всъщност се върнах към графиката и попаднах в ето това място. Нарича се Център за съвременни изкуства, намира се в Дънди, град Дънди. И е графично ателие, в което просто са събрани машини за всяка една графична техника, и което е мечтата на всеки един художник-график, като мен. И всъщност моята мечта е в пространството на пречиствателната в село Смилян, което е център за изкуства и занаяти, с идеята там да се водят различни курсове. Ето това е стаята, в която трябва да се намира моето бъдещо ателие. Искам да ремонтирам тази стая, както и няколко от другите помещения, за да мога да направя нещо подобно на центъра в Дънди. Да предлагам курсове, да популяризирам графиката в България, тъй като в България графиката всъщност не е толкова популярна, колкото ми се иска.
Тук бих искал да направя стая за помещение за обработка на ситата за ситопечат. Тук може би да поместя, след като закупя преса за ситопечат, пресата си за ситопечат, а тук ще бъде моята преса за дълбок печат и имам преса за висок печат. Тоест, средствата, които са ми необходими, бих вложил в ремонт и също така много ми се иска да си закупя маса за ситопечат, за да мога да приложи тази техника в творчеството си. Благодаря. Сега на последния ни участник, но не на последно място, Светлана Караджова, която ще представи своя център за образование и култура Оригами. Здравейте, казвам се Светлана Караджова и съм от град Смолян. Аз съм педагог по образование, но най-вече по призвание. Освен, че съм педагог, много обичам реорганизацията, също така естетиката. И когато бях студентка, тези фундаментални ценности ми липсваха в заобикалящата ме среда и реших всъщност да избера да ги получа някъде другаде извън пределите на нашата родина, поднесени на тепсия, което не се оказа точно така, но това е друга тема. Пребивавах известно време в Полша, в Чехия, след това се преместих в Азия, в Китай, където станах учител и работих като учител по английски език и се занимавах с подготовка на програма по английски език за деца, за малки деца. В един не много добър за мен момент, в който се бях погубила от умора, бях абсолютно на края на силите си. Изведнъж Вселената ми даде просветление, което гласеше следното нещо. Всичко, което правя в този момент и което съм направила до момента, няма никакъв личен смисъл за мен. Защо е така? Защото аз съм много далече от всичко, което наистина обичам и за което ме е грижа. Тогава взех съвсем осъзнато решение да се върна в България и то некъде да е точно в Смолян. Но в момента, в който се върнах и дойдох тук, проблема, заради който въобще заминах, не просто, че не беше чудодейно изчезнал в мое отсъствие, а се беше и мултиплицирал. И в този момент си казах, добре, какво мога да направя аз с моят професионален опит, с моите знания, за да мога чисто егоистично да помогна на себе си и да си разреша проблема. Може би бих могла да помогна и на някой друг, който ходи по същите улици и бори се с същите институции. И реших, че не мога да повлия по никакъв начин на поколението, на моето поколение и на по-възрастните от мен, но мога да се занимавам с това, което съм правила винаги, да се захвана с самото начало, децата, като създам за тях една благоприятна образователна среда, която не просто да им дава някакви езикови знания и умения, а цялостно просто да ги обгръща и да ги учи на приемственост, да ги учи да задават въпроси, да питат за всяко едно нещо и да насърчава тяхното творчество. През 2019 година създадох Център за езици и култура Оригами, който предлага курсове по чуждоезиково обучение. Това са моите ученици. През годините, в които функционираме, това са вече 6 години, мисля, че в момента работя на пълен капацитет, работя сама. Имам 90 ученици, с които сме всеки ден до късно заедно. През тези 6 години получавам различна обратна връзка от родителите, която за щастие в 90 няколко процента е положителна. Отрицателната пък доведе до доста положителни промени в организацията на центъра. Имаше обаче коментар на една майка във времето, който си спомням дума по дума. Жената ми каза, вижте, откакто моята дъщеря вече 2 месеца, от моя гледна точка само 2 месеца, нали, посещава курс по английски език, тя много си повиши оценките в училище и започна да си взима книжки от библиотеката, за да чете вкъщи, което никога не се е случвало. В този момент реших, че ако един курс по английски език, който в случая с това те се провежда само веднъж седмично, има толкова цялостно положителен ефект върху дадено дете, то какво ще бъде, ако аз изляза от тази бутикова форма, нали, на предлагане на услуги и създам един много по-мащабен център, който не просто предлага езиково обучение, напротив, той се занимава изцяло с култура и творчество и се изхранва от езикови курсове, но предлага съвсем различна среда на децата и ги потапя в една съвсем цялостно различна обстановка. Тогава ми дойде идеята за създаване на Център за образование и култура.
естествено възникна проблема с помещението, започнах да търся помещение, което да е подходящо в град Смолян и намерих такова, което се намира на главната улица в Смолян, около 300 квадратни метра е. Но всъщност неговият голям проблем, това помещение е празно и от години стои празно. То изисква колосален ремонт. Този ремонт възлиза на стряскащата сума от 300 000 лева, за които в момента на мен ми предстои да търся различни начини за финансиране. Тъй като сумата е твърде голяма, все пак културата и образованието изискват жертви, но може би не толкова, че частно лице да се занимава с тях. Си зададох въпроса въобще, идеята ми налудничава ли е, има ли някакъв финансов смисъл, какво всъщност би могло да излезе от това. И тъй като аз съм филолог, абсолютно съм скарана с цифрите, с познати математици седнахме и направихме всички възможни изчисления. И всъщност решихме, че ако през първите 12 месеца центъра не работи на своя... Курсовете не са запълнени напълно, работим на около 50% капацитет и не стартират абсолютно всички планирани за следващите 5 години курсове, то все пак приходите за първите 12 месеца ще бъдат тази сума, както и изчислихме и всички разходи. И накрая, за щастие, установихме, че ще има и печалба. И сега ползите от проекта, освен че са социални и са дългосрочни, също така този проект би се самоиздържал и даже би имал печалба, която ще се развива постепенно във времето. Ако уважаемото жури реши да ме удостои с някои от наградите, всъщност тази награда ще отиде в направата на първата стъпка към осъществяване на тази моя мечта, която е наемане на човек на трудов договор, който вече е намерен, той е готов да започне през януари 2025 година. Той ще бъде обучен от мен и всъщност ще има и друго професионално обучение и ще получи първите си 3 заплати от тази награда. Много ви благодаря за вниманието и за това, че можах да презентирам нещата си пред вас. Задачата ни беше изключително трудна. 4 награди сме оценили, а обикновено са 3, но тук ни беше много трудно да решим, така че 3 души сме наградили. Преди да пристъпя с това, обаче искам да давам и да благодаря първо на Мария и на Нели, които също бяха част от журито, и им давам просто по една дума, да ви споделите тяхните впечатления. Да, супер, благодаря на всички, просто наистина прекрасно преживяване за мен. Предполагам за цялото жури, толкова креативни идеи, от изкуство до бизнес, до туризъм. Наистина съм супер впечатлена от всички вас и браво за презентационните умения. Благодаря ви за този обогатяващ ден. Наистина беше много трудна задача, както каза и Алек. Как да разпределим, те просто са ограничени парите, за съжаление, няма как. Иначе бихме наградили почти всички от вас. На тези, които няма да бъдат наградени, искам просто да кажа, че това не означава, че не сме харесали, че не сме оценили идеята ви. Просто някъде трябва да сложим чертата, така че продължавайте напред, търсете възможности и не искам това по никакъв начин да действа демотивиращо на някой от вас. Кураж за всичко, което ви предстои, за бизнесите, за идеите и винаги сме на среща за разговор. Да не си играя с търпението, за да разберете какви са резултатите. И аз искам да ви благодаря от своя страна за чудесните идеи, които ни представихте. Силно вярвам и се надявам, че ще ги реализирате всяка една от тях. Струва си, опитайте, търсете ни нас. Има и други възможности, разбира се, и организации, които могат да подпомогнат. Така че, моля ви, нека го направим за вас и за Смолян. Добре, така, тъй като разбрахте, всички сме победители, но все пак имаме и победители, които са отличени с награда. Така, първата награда е за Нели Келешева и Glamping Starview. Четвърта награда 1500 лева. Нели, ти има си страхотен летящ стар, който си направил до момента. Много искаме да се вдигнеш цените. Това е второ, после ще искаме да си намерим място, човек е заед календара, при тебе да отидем. Това е малка подкрепа за стъклопакетите и за дървения материал, но се надявам, че успеете с приходите си, другото си го оставите. Много ви благодаря, наистина. Благодаря, че имах възможността да участвам в курса. И също питах Мери и Надя дали до година ще могат да бъдат. Казаха, не, ама аз пак ще си подавам. Трета награда на трето място
е Мария Хаджидимова. Мачката ме страшно неподготвена. Аз съм получила достатъчно от курса. Благодаря. Няма Мария, ти си истински борец и си го казвала през целият ти път, как си се работа до момента. Тези парички са да си възстановиш стана и да си глътнеш малко въздух, за да мога да продължиш напред, защото вярваме в теб, това, което правиш и има смисъл да се развиваш. Благодаря, заповядайте да го видите. Добре. Имаме две видеа. Супер, добре. Така, остава втората и първата награда. Втората награда е за две дами, това са Августина и Сеника. За 2500 лева. Заповядайте. Дами, автомобила ще трябва с старата таратайка за момента. Но тези парички се надяваме да ви помогнат да си вземете новото оборудване, новите 2 метри и да действате. Така че, да, много вярваме лекар и инженер, които са събрали да зачистят и с такова огромно желание, то сте супер. Продължайте да работите здраво. Само да ви кажем нещо накратко. Изключително сме благодарни на Академията, даде ни изключително много. И призовавам всеки да опита да стигне до Надя и до Мери, защото това е уникално преживяване. Страхотно е, тези хора, тези комуникации, тези срещи ни обогатиха и ни карат да вярваме повече в себе си. И призива е, вярвайте в вас, защото имате качества, които трябва да ги използваме в този град. И на първо място е проект, който наистина вярваме, че ще помогне и за развитието на града. Имаше и много други такива проекти, но най-високо оценихме проекта на Костадин Милов и Смолен 360. Заповядай. Искрено, журито ме убеди. Журито, когато беше чуло този проект, и двете дами са Смолен и Мария и Нели, бяха веднага абсолютно убедени, че това, което има нужда от града, ще помогне страшно много и ще продължи да го развива и с туризъм, и с всякакви други дейности. И за това вярваме в тебе. Подкрепяме те, за да можеш да си направиш маркировката, може би малко реклама. Моля те за сайта, помоли някои приятели, ще намерим някой да ти вдихне една страничка там. Няма нужда да това харчиш пари в момента. И така. Аз сега ще взема също 5 минути, за да споделя своето мнение за цялата организация, за това, което се случи и за това, което виждам, че предстои. Защото тази награда е също така една голяма отговорност, за която аз ще разчитам на вас като екип от хората, които движат Смолян. Защото тази награда няма да се инвестира за мен или за някой нещо да се случи, а за да привлечем наистина млади и активни хора, което на мен страшно много ми липсва. Разбирате ли? Това, което не знаете е, че ако не бяхте бутнали този камък, не беше сигурно дали аз тази година щях да остана тук, но пък за мен това ще е един ангажимент, който ще поема. И аз поемам ангажиментите си дългосрочно. Идеята е да не се случи веднъж подобно състезание, да се надгражда, като ще се стремя да изградя екип от хора, който да може да го прави дори и аз да не съм тук, понеже живота ми е свързан с доста пътуване. Както сигурно сте забелязали, аз се извинявам, може да изглежда доста сериозно, че така постоянно бързам и правя някакви неща, но съм зает с доста различни дейности. Също така, аз ви показах само първото стъпало от проекта, за да се случи след няколко години, надявам се, Destination Marketing Organization Смолян, красота и мистика. Давай, Котне. Добре. Хайде, Смолян!